Здравейте, приятели! Отново сме в автокъща Аско 9.6, най-добрата автокъща за автомобили втора употреба в България. Днес ще ви представя един страшно красив автомобил, една от най-красивите хикс петиции, която съм виждал. Това е, разбира се, този джип, който е 2016 година. Може да го вземете при нас само срещу лична карта, шофьорска книжка и минимум 25% първоначална вноска. Но сега ще ви покажа за какъв автомобил става въпрос. Заповядайте с мен. Една от най-красивите коли вътре, защото тя е индивидуал. Салона е поръчков, изглежда много красиво. Един от най-красивите салони за тези BMW-та. Салона има бели шелове и емблемата на M-Power, което го прави наистина красота, наистина много специална тази кола. Другите екстри, които има автомобила, това е Line Assist, Sign Assist, разпознаване на пътни знаци, памет на седалките, черен таван, амбиентно осветление, Bluetooth аудио и много други екстри. Елате да видите този автомобил. Колата си заслужава и е много здрава, върви много и е страшно стабилна. Сега ще ви покажа отзад да видите колко място има, след което багажника и продължаваме. Изключително много място, пак ще си говорим за салона, наистина много удобен, много истински, направо на човек да му е жал да седне на тези седалки. Мястото без коментар, големия дисплей се вижда страхотно, много място в този автомобил, наистина си заслужава. Возията е страхотна за BMW, за джип, за SUV и така нататък. Заслужава си, елате да видите. Ще ви покажа сега и багажника и продължаваме. Една от най-красивите задници, които съм виждал на тези хикс петиции, M-пакет. Колата изглежда точно като X5M. Имаме електрически багажник. Мястото няма да го коментирам. Седалките падат. Безкрайно много място. Виждате за какво става въпрос. По същия начин се и затваря електрически багажник. Сега ще ви покажа и сърцето на автомобила. Заповядайте. Тройка дизел битурбо или BMW X5 4 дизел. 313 конски сили, 8 скорости, чисто нови гуми Ханкок. Колата е брутална, наистина си заслужава всеки един лев. Заповядайте на място да я погледнете и евентуално да я закупите при нас. Отново ви казвам, с нашия собствен лизинг, без доказване на доходите. За хората от чужбина не се притеснявайте, одобрението е 100%. Ботевградско шосе номер 300, град София. Последвайте ни в YouTube, Instagram, Facebook и TikTok за повече информация за тези автомобили. Заповядайте при нас. Чао от мен за сега.